Ама ти към нас ли си тръгнал? Ма да, към вас. От това те чакаме тук. Аз ти бях взел. Така ли? Сещаш ли се защо съм тук сега с този златен много добре знам скункс? защо си тук. Кажи тогава. Какво да ти кажа? Защо съм тук с този златен скункс? Аз знам защо. Аз знам, кажи ми, да. За това, че беше хванат да шофираш с близо 1,6 проми алкохол. Първо, не съм хванат. Как не си хвана, след като разбрахме всички? Как да не си хванат? Нито съм спрян за проверка, нито нищо. Аз се обадих на 112, аз извиках полицията. Това, което мога да ви кажа, е, че изключително съжалявам за тая грозна постъпка, че с това, което се случи, дадох пример за недобросъвестно поведение на гражданин. Хубаво е, че си признаваш. Искам да се извиня на зрителите, на милионите зрители на BTV за това, което се случи. За това, че по един или друг начин съм накърнил доверието, което ми имат по един или друг начин. И това, което мога да им кажа е никога да не си помислят да го правят това нещо. Ето, заповядай, вземи си скункса. Успех! Всичко добро ви желая. И на тебе повече да не караш пил, нали? Да не всяк може да си го сложиш колата, да ти напомня за случилото се. Пожелавам ти никога да не ти се налага да получаваш скункс. Аз не карам пил никога. Живи и здрави, успех! Ти призова, изчакай малко, Юксел, ти призова хората да се получат от грешката ти, но не мислиш ли, че ти трябваше да се получиш от грешката, например, на актрисата Елена Петрова? За това, че допуснахте да употребите алкохол, след това да шофирате. Ами, добре, приемам го това като израз на грешката, която съм направил. Ние мислим, че се харесвате на много хора, след като бяхте избрана за най-обичаната българка и точно заради това настояваме, че не трябва да давате такъв пример. И трябва да внимавате за напред. Разбира се, че ще внимавам и изобщо не смятам. Това е наистина инцидентен случай. Искаме да ни обещаете, че няма да се повтори, Елена, за напред. Обещавате? Първо съм си обещала на себе си. Да. И не мисля, че трябва да Тогава обещайте и на нас. Да, разбира се, че го обещавам. Обещаваш да не правиш така повече, нали? Обещаваш да не караш пил повече. Каквото ти казах. Да. Желая ти всичко добро. С поредния носител на златния скункс Юксел Кадриев за господаря на ефира, това съм аз.